Ok, приятели, здравейте, аз съм Итачето ВГ и с мен е Хепи Юникорн и сега вампира Желязко, както щете там да го наричате, не му по... Желязко, как се точно вече? Джак, както ти е удобно. Джак ВГ, така. Да. Това е една много стара игра, която ми е любима. Не точно, но... Да, бе, пак е любима. Та. Да. Играта се казва Darkest of the Day. Darkest of Day. Или преведено най-мрачните дни се води. Ясно. Играта е старичка. Играл съм я 1-2 пъти. Съм я превъртал. Чакай, аз варя много бавно, бе. С Shift с такова. С Shift спринтваше. И аз пък свикнал съм като в Minecraft с той. Пушката ми трябва. Сте индианец тук. Те, свикнал съм както в Minecraft да спринтвам с контрол, нали? А не с Shift. Аре да ми дадете на мен някаква пушка. Извинявайте се, а той пътлачи аз... Чай се, мой. Той пътлачи безсмирник? Извинявайте, аки сте индианец тук, брат? Аз тук се наврях в тех. Седи мирно. Извинявай, но той ти пътлачи като на дядо ми време. Дай сега, какво трябва милианци да са, мога ли ги стрелям? О, ама... Довидно трепах. Добре. Да, тука има главно стрелба. Сега, тука целта е да минем. Да. Не помня дори каква беше самата цел. Малко мъщо за пардото са блъдата. Айде, тук мът за пардоса. Али? Да, за пардоса, то с хъма и аз съм легнал. Не! Не, ама да. Не, още пише желирани бебета. Айде бе, патлак. Боже, аз не говори да вчера му гледам да го форматирам. Извинявайте, за коя? Ама приятели тук ме стрелят в къде. Дай главичката, върху. Да, дай главичката. Дай ти главичката, като беше. Той е един индианец ли да го варда? Тук е падна някакъв коню. Айде, нашето умря. Чака, много бързо умирате. Ето много ми мяза на оня, рейнджера, дето го дават по схема, обаче за забравих му името. Чак Норис. А така, Нориса. Да, влизаме в някакъв времеви портал, който времеви портал е времеви портал. Ако все още не сте влезли в Discord сървъра, направете го още сега. Да, сега, ти, който гледаш, цъкай описанието и влезай в Discord сървъра сега. Ей, това е играта, това представлява играта, Darkest of Days, нали, или казано най-мрачните дни. Тук е някакъв робот. Някаква машина на сканира. Скайнет. Сега сам въртя, бе. Ще получи епилепсия от тебе. Тей, айде, готов ли съм? 77 пулса. Мада. Александър Морис. Аз съм Александър Морис. Ту е нашата майка, на която ти се виждат само очите.
Ако ме? Аз съм наред, а да. Чай сега, какво правим тук? Оп. You are in the future from your perspective. Around 300 years or so, if you're curious. Колко години, 300 години, бе? And through the research and efforts of our founder, Contact. Dr. Мале, аз го прочетах друго. We have made time travel not only possible, but practical. It's a recent innovation. Dr. Oh, Collins took his first trip 20 years ago, and we are very careful in our travels. We use it only for Тук има някакви оръжия, братче. The mysteries alone with Само, че не ги ползвах. Chronotech travelers witnessed monoliths being raised at Stonehenge. Добре, добре, не ми се гледат някакви камъни. Мога ли да те скипна? Мога дори да те скипна. Добре, бе. Това е някаква зала, дето тук, нали? Една врата, която се отваря автоматик. И една дървена врата с... Ония там колелца, дръжките. И даже и не ми изглежда метално, ами дървен. There have been some very disquieting developments. First, Dr. Cole is missing. I fear the very father of time is lost somewhere, some time out there. Second, we are identifying certain historical events out of place. Добре, може ли вече да свърши, защото не ми се чака толкова време, а? We discover new and Пенсионирах се, мъже, но... We can't find the cause or connection. I can explain neither Dr. Cole's absence nor the changes we've been seeing. Ади бе, жено, ади бе, човек, пенсионирах се, бе, како. Alexander Morris, you will be sent to different places in their times of great strife and change, charged with saving those people facing an untimely end. Добре, хайде! You are the perfect candidate to help our cause, and I'm sure you'd like to... Приятели, знам, че просто забавя, ама играта е толкова забавна, че на трава не знам. For the answers, step into the portal and meet the man who will help you along in your quests. Agent Dexter. Ah, чай сега. Hold tap to map. Да, ето е мапа, нали? Някаква хартийка, някаква почтенска хартия, която не е рисувано нещо. Пиши prototype map. Прототип мап. Имаш още. Enter Training Simulator. I guess you're the fucking new guy, huh? Здрасте, you got some work to do, and I think you should start with some weapons training. Things are a bit different these days. Complete, така, така. We're sending you out with a rifle and a pistol. Depending on when you're headed, you'll be issued the right guns for that time. You can only carry two guns at a time, but you can pick up any gun you might find. See if you can sight in that old boy. Бе, това не мре, бе. Well done. I think you have the right idea. For a quick reload, fire again when it flashes green. If you miss, между другото, като стигнем до зеленото, по-бързо можем да зареждаме. You can zoom in a bit with the weapon sights and get a more accurate shot. Флешата гърна мати! Let's see you put that to work. Take out that sword. Ай, сега заби. Not too bad, but out there they don't stand still. It's a moving target. В момента Discord сервера пищи. Де? Не нашия, не моя. В това, което съм я знал. Айте, полуграми само да не ходим. Бързам. You can keep at this as long as you want, but no matter how many targets you knock down, you ain't winning the big stuff, bunny. А, наши приятел пише. Тей, да, и сега се съсредоточим в играта, че... Трябва да стигна до зеленото, точно.
Вие намерите ли, бе? Айде, бе, какво става тука, бе? Извинявайте, ама много бързо стигнах си. И ми свършиха патроните. Сериоз ли? Момче, нямам патрони. Или ми даваш някакви патрони, или не знам, аз нямам патрони. Нямам патрони, бе! These are standard issue stick grenades. Just aim and let them fly. Toss a couple out there and see if you can take out old Hans. Как се ползваха, бе? HJ. Гранатата точно в него. Hot damn, just like a big old firecracker. Toss a few more if you like. Old Hans will keep on coming back. Remember, they can throw them at you too. Да бе, знам как се ползва. Стига сте му обучавали като новобранец. Те, айде стига толкова тук. Чай сега, трябва да ида и там, откъде беше пътя. We might run across some artillery, so let's get you checked out on the big guns. You can change the cannon's aim from left to right and adjust the angle of the trajectory to dial in the range. Be patient and plan ahead. You can't swing this thing around like a 20 gauge. С черешово топче ще ги тръпа. Ето е най-бавната игра. Не, в смисъл, обучението е най-бавно. На тая игра. Иначе останалото е много лесно. Добре, още има ли? С едно топче на тръжках петима. Моля, още има ли? Няма повече. Айде. Защо не мога хода? Icon indicates your location. Those circles are your objectives. Enemy locations, when we know where they are marked in red. There's a couple of things you need to know. First of all, there are certain people that need to survive. They'll be surrounded by a blue aura. If you kill them, it knocks the time stream all cattywampus. That brings all sorts of unwanted attention. To neutralize them, aim for the legs, shoot for their shoulders. Just don't kill them. There's another way to take out the blue aura enemy. A experimental weapon called chasers. Unleash these glowing little gremlins and they'll seek out enemies with blue auras, knocking them unconscious and taking them out of the battle while keeping them alive. Be careful with these. You gotta be within throwing distance for them to do their job. You'll pick up the rest as we go, but just remember, don't kill the guys with blue auras. I'm gonna try to keep you from making the big stupid. But the rest is on you. Stay in line, follow officers' orders, and keep your head down. Get ready for war, son. Да, подготвя съм за война. Разгеле. Айде сега, 3 часа обяснението. I'm assuming your training session went well? Yes, ma'am. I ran his rear through the gear and he seems to be gripping gravel. Very well. After consulting with the Chronotech time stream monitors, I've isolated two individuals in immediate danger. Joseph Welch is a soldier in the Union Army in the United States Civil War. He's supposed to be away from the action, working as a supply guy, but he's suddenly been moved to the front lines.
Не бе, човек, вече се почвам да се обърквам с времената. He and his troops should stay together through the war, but they're now in the path of a crushing German counterattack at Tannenberg. Знаеш какво? Няма да си на лалоли, еми ще си ей така. Чак, ще еднак напред. Have you prepared mission briefings? Yes, ma'am. I've prepared mission strategies and maps and loaded them to the view screen up there. Then I'll leave both of you to your business and look forward to your successful return. Най-ме кефа някой как се се пише в в това отивам да ям. Night moves. Germans of the Rhin. Wunderen. Добре, приятели. За сега ще спра до тука. Защото така или иначе... Абе, няма какво да спирам до тука. Айде, айде. Може ли да кажа нещо? Да. Радвам се за новия си банер. А, между другото, ако не сте видели банера, бегайте. Тук повидите. Супер сладурски е. Ако все още го видели, бегайте да го видите. Чакай де, ти така ги гониш от тука там. Така. Нека да изгледат видеото и тогава да вървят там. Да, сега. Аз съм сините, явно червените. Press right mouse to zoom. Дай сега. Здрасти, момче. Не те познавам. Отивам. Аз предпочитам да ползвам патлака тук, а то вижте тази пушка каква е. Y'all are gonna scout through the swamp, at least up to the road. Patrol 1, head along the north ridge. Шта гръмна, ей? 2 and 3, you're taking the southern route. Шта гръмна? Rescue boys just head on down the middle. Тай се, на къде трябва хода? Spot those graybacks in the dark, so be careful. Ето и 100% съм го минавал, ама не си спомням, нали? Сега, следваме тая група. Ох, майко, чакай сега с тукъта ми, нали? Ашко, я ще следвам аз тая група. Знам, че тая група нещо ма заеба. Ало! Шашалъци! Кой ми сра в гащите? Добре, играта ни са сейвка. Аз докато и да до там, та... до тоя мост. Много интересна гора. Чувам някакъв буйло. Някаква грага. Някакви джаби. Ти отнаси се, или е тъг гръдна. Това е най-бавното оръжие, което някога мога да ми даде. Дърпак ли е? А откъде има стреляти, бе? Але всичко стана мътно, братко. Къде си? Къде си? Къде си? Къде си, моето? А, извинявай, ние тук на... Криеница ли ще си играем, бе, момче? Хайде, бе! Аз вътърся под... дърво и камък, вие сте били под чехли. Извинявайте, само аз си не виждам хората. Или ми е прекалено тъмно. Какъв банер се направя? Ма ето не мога да науча после. Ма на канала ли? Да.
Ти как се правя баните? С фотошоп. Ме, да, се плаха ли по? Не бе. Ако имаш някакви познания на програмата, рисуваш ли? Нали, добавяш там. Как така, някакви познания? Ами... Толкова ли е сложно? Е, не. Не чак толкова. Не, обаче е малко играчка, така или иначе. Иначе има готови, които може да закупиш, ако... А, не, мерси, искам да се направя някакъв. Ако трябва, ще плати на някой да ме направи. Или ще гледам клипове как се правят. И то е лесно. Да, за вас като сте пачкали. Тази, има един червен някъде тук. Да, като не съм бачкал, какво да направя? Опа! Ще гледам видеа и се науча. Ето и оръжие ми трябва. Трябва. Сега, приятели, следва другата част. Тей, на два пъти бяхме на косъм от смъртта. Тя от наши ли са или са от техните? Не са от нашите само. Само от нашите няма са. Сега, ако знаете, че аз тук нищо не виждам, няма да ми повярвате сигурно. Бо, аз умрях. Прекалено бързо умрях. Last save. Не, просто съм забравил играта това. Сега вече знам на къде съм. Не, да, знам. Сега те ще тръгнат тук, аз трябва съм някъде и тук. Get in the trees. Get in the trees. That was a close one, boys. Sure was. Look at all them ribs. Боже, тук бих гръмнал половината от тях. Imagine what would happen if one of you idiots gave us away. Show your pie hole, we'll find out. Хепи Юникорн се хили. О, какво прави този храст тук? Не съм храст, аз съм заек. Затисна сме я. Той говори. Говорещите храсти са най-лошият вид. Рейч да гули. Кай това? Аха. Забравям, че с Shift се спринтва Shift-а игра. Аз забравям, че в повечето игри се спринтва с Shift. Само Minecraft е объркана. Ох. Ай само да ме не стреляте, а? Тук 100% трябва има някъде височинка, а? Добре, въпрос номер едно. Аз какво правя тук? Е, на къде трябва да ся? Уф! Погледнете, бе, приятели, картата. Well,
boys. It's out of the frying pan. Не знам кой е фланг, ама вашия фланг. Папа, това с името, мога да го кръмна с такова, какво аз искам. Тие какво ти мога. Горе, тая си. Качат го на нас. Айде бе! Аз не ли нападай? Добре, ще ми свършат патроните скоро. Това сега от наши ли или не от нашите? Извинявай, човек, кой ти казал, че мой да ме удраш с той пушка, бе? Ти къде се намираш? Да не мислиш, че се намираш при Свети Петър. Ти си вече там, така или иначе. Чакай сега, на къде трябва ги водя, аз мога ти шаша ги. Боже, много е трудно да задържам три копчета едновременно. Добре, стигаме до някаква постройка. Дървен хамбар. Хангар, хамбар, каквото е. Now's as good a chance as any to slip through. Quick, in the field. There's too many Rebs on the road. Don't even think about going down that road. Are you simple? Абе, трябва да се пробваме да ги отрепим. Значи те нас ще натрепат. Това си има същия автомат, който ми... Оха! Снайпер ще път. Но аз с тия снайпери тук в тия игри съм много зям. Човек, или аз не виждам с това снайпер, или не мога да работя с това. Мале, той този снайпер бил много гаден. Как се навирам аз между тия камъни потълно? Хедшот! Главичката дай! Дай главичка, братко! Чакайте сега! Споменаха, че ако... Ей, тия не ги трепя с ей тия съчми топченце. Ще се появи нещо друго, ама... Айде бе, топчета, върнете се по-бързо, че ми трябва ти, бе. И нов сърцето му отрепах. Добре, логиката ми е няма никаква. Да ги видя сега тук, че...
някакви оръжия, агресе. Да, ама искам си пистолета обаче. You were one bloodthirsty bastard. Сега, момчета, дайте да се движим до там, където е... Кой пише Русия нещо си ли? А не, Русел Маро Манор, нещо такова. Сега Shift не беше Shift. Тук нещо няма нищо. Я, и вие бягате с мене. А, аз съм имал... Такова, бе. Близка атака. Опа. Твоята играда не е средневековна. Има нещо такова. Ние докато ги избием, аз ще умра, бе. Те тук са сам доксус хора, бе, братко. Въй, отде са взех ти толкова с гранчета? Бек ще умреш, а? Бек ще умра, бе. Не, аз буквално ще умра. Айде, беги, бе. Аз за банер някаква нормална картинка от Google не може ли да се прия? Не, защото трябва да е по размер. Ясно. Мисля ще видя как се правят. Защото и ми се плаща за Photoshop. Ти Photoshop не плащаш, ти го теглиш и го инсталираш. Тъй, успях да убия тук двама-трима души. Тъй, сега ще видим как ще работи с Photoshop. Много лесно. Лесно, защото си работил. Аз как не знам. Ето зато и трябва да се избивате и тия със синото в такова, с бомбичките, защото се появяват и тия гадните. Които се избиват абсолютно много трудно. Но успеете ли да убиете поне един? Ето едно видео, бе. Сега ще видя как се прави. Те сега гледам човека как го прави. Айде да се спреш да ме налагаш, а? Бебе мамичката ти живенка. Кажа се, аз къде убих оня? Оня го трепах някъде тук, ама то... Айде бе! Или аз не мога да стрелям, или той много ми щъка. Аз умрях. Аз умрях. Аз умрях за втори път умрях в тази игра. Хаштаг умрях втори път.
двойте. Те сега ей тая моля синия дето така светка, трябва да ги да го тръпя са да се и тия бомбичи. Ако не ги трепя с тия бомбички, ще се появяват и тия гадните черники. Нинджи или танкица водят чай, след това със сигурно те не го трепя така. И това беше котката на Happy Unicorn. Казва ви много поздрави. И да се пазите от вируса. Вижте каква хубава котка има. Умна и послушна. Добре, едно нещо аз нямам. Аз нямам мерник стайга в тайга. Ай, момчета, отстрани ма гърмят мене. И нищо не правите. Ай, че аз тук да не съм ви... изтръбите вас. От другата страна ма стрелят. Мене тук само ма стрелят. Аз какво да прикарам? Има ли значение от кой сай са цегля? Аз като приказвам не мълча. Тей са, откъде ма стреляш? Откъде? А, извинявай, аз не мога са такъвам на отгоре, отдолу, отгоре, отдолу, отляво, отясно. Спрете се, де, а спрете се, де. Оп. То топчен се трябва да го трепа. Да, но аз искам безплатно, не ще да плащам. Айде, топченце. Сега пък да тегля безплатна пробна версия. Еми, що няма безплатно? А, тук има някъде. Чакай сега, тук са трима бягат на някъде. А, ето един безплатен. Move to Overlook. Тя е само се наложи да пием някой. Еми, нямам тук избор. Добре, аз тук не мога да се фърля, добре. Ще изтегля пълната версия безплатно. Но там долу не бяхме ли? Така, теглим безплатна версия. Hold to map. Приятели, мисля, че... тая мисия ще я завърши много бавно. Това тук има червени идиоти. Хубаво, че имам сейфка преди да тъпва. Ай сега, стрелят ма отпред, аз... не ги виждам, те са ги направили тъмно. Те, тегля безплатно за 7 дена. Жаско, на ум си приказвай. А, готови ли сме? Cross the river. Тото е лесна работа, ела били. Добре. Айде. Move to Onion Camp. Само да питам, къде е това Onion Camp? Много игра. Много игра. Тая игра, приятели, не са знае дали скоро ще я завършим или не. Аз дори не знам колко стана клипа.
You hear that up ahead? No doubt some revs have run across our patrol. Turn them back, man! Tej, tu kalo ešte dvama takie mi treba. Aj, levičko to neviem, či je. Ja, je tu omrav, li? To omrav. Vyľubil bych ťa, bravové. Bolo ste brzy, momčeta. Tej, tej, za kvôvy plaštat. Celo mi čudno, zašto vienak ja stará som kapitán v tá igra. Аз може и да съм майор, а в главата съм им като майор. Е, ти какво питаеш? Кой? Ти. Редактирам. А, прави си банера. Той е направен. Аз тук се опитвам да изтегля една безплатна версия за 7 дена. Сега... Та програма била много тежка, бе. Да, така е. Аз ще изтегля обаче по-леката версия. Тей, тук има някакъв кемп. А, тук е нашия кемп. Извинявай! А, добре. Мислех си, че ма карах ти оттам. Дай се. Къде трябваше да ида? Сам някъде беше. А, и там. Според теб, коя да изтегля? Той са много странни палатки, уважаеми зрители. Ей, такава палатка и аз мога си направя. Взимам два чатала. Взимам два чатала, забием ги в земята, едно дърво върху двата чатала и един чаршаф и отдолу с едни колчета го стягам. Ей ви палатка от двете страни с дупки. Опа. А, тук аз трябва да се върна сега. Това звучи все едно, но се дави, ама добре. Every Chronotech. Свършихме ли тук? Your report is correct, Dexter. There was just too much land to cover and the Confederate presence was much too strong. Ой, извиняй моята, ама ти ако знаеш аз тук колко време се мъчих, два пъти умрях. Now we have to do it the hard way. Sorry, boys. Беше ми да ми дърнахте, дали поне някакъв хубе оръжие, то ти си тя. Пушки, дето гръмнат един път ти с някаква сопа, трябва да ги тъпча вътре. Our team is working on improving period weapons, but they're also running interference. За weapons тук сме на наши сексия, момче. Fewer of them you kill, the more time our team has to work on your weapon systems, and the less time they spend cleaning up after your worthless ass. Come on over to the weapons table. Не мога. Show you more. Вече мога. After every mission, assuming you don't totally screw it up, you get upgrade points. You can use these points to get more ammo and a clip, faster rate of fire, better accuracy, you get the idea. Once you use them though, you can't get them back. So choose carefully. Ця на пистолет или на пушка, ама аз... Добре, айде готово. Те, и какво разбрахме тука след всяко такова, апгрейдваме. Хубаво, хубаво. Къде ще знае, бе? Някой току-що снима и прати снимка в месенджер. Аз. Извиняй, кога се облегна там? Очите ти са някакви стъклени, човек. Плашиш, човек. Крипваш си. Добре, приятели, чаявим само каква е следващата мисия.
мислите, то има много мисли, така че да. Хубаво, приятели, надявам се това видео да ви е било интересно. Ако е така, оставете един палец нагоре, споделяйте и влезте в Discord сървъра. Долу в описанието има линк, така че влизайте вътре, очаквам ви. Аз така с моите двама верни сътрудника. До скоро и до нови срещи и тази игра ще я минем цялата, нали? Да. Хубаво, приятели. Айде. До следващия път. Чао, чао. Чао, чао. Чао.